Добре, да си изправим. Слава да бъде на името ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, събрали сме в Твоето свято име. Според Твоето обещание ти си тук преди да се съберем. Амин. Дошъл си да изпълни Своето обещание. Ти си тук с Твоя дух. Има неща, които ние не може да знаем. Как става така, че ти си на всяко място, в този момент, където в този момент некъде са се събрали на молитва, събрани сте в Твоето име, ти си там. Амин. Но ние го вярваме, че е така. Не само го вярваме, но и знаме, че е така от опит, защото усещаме Твоето присъствие. Усещаме Твоето помазание. Молиме Те, Господи, да ни помилваш и да ни простиш всичко, каквото сме съгрешили. От малки дечица до този момент. Твоето Слово казва, че нема праведен ни един. И он е, който казва, че не е съгрешил, лъже. Затова те молиме всички, които сме прекрачили прага на този молитвен дом, да ни помилваш, да ни простиш всеки грех, да ни очистиш от всяка неправда. Господи, пази ни, да не се отклониме нито наляво, нито надясно от Твоето Слово. Защото в Твоето Слово има дух и живот. Чрез Твоето Слово ние се очистваме и сме чисти. Слава да бъде на името Ти. Господи, прости ми, прости ни, че не оценяваме значението и силата на думите, които са излезнали от Твоите уста, от устата на живия Бог. Наистина го наричаме Божие Слово. Но много често не си даваме сметка за тия думи. Славиме Те, величаваме Те, Свята Тройце, и Те молиме. Отче Святи, погледни милостиво на нас през кръвта на Божия Син. Помилвай ни, благослови ни. Душе Святи, в името на Исус Те молиме да ръководиш това събрание. Имаме нужда и от откровения, и от видения, и от сънища. Имаме нужда, Господи, от директно ръководство. Молиме Те, Господи, Иисусе Христе, за Твоята благодат. Защото вярваме на думите Ти, че без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Затова ни дай благодат за говорене, благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за слушане и най-вече благодат за изпълнение на Твоето Слово, за да не бъдем глупави домостроители, които слушат или говорят и нищо не изпълняват. Затова Те молиме, помогни ни и ни давай сили да бъдем изпълнители на Словото. Та каквото и да поискаме от Отца, да ни бъде даден. Молиме Те за болните. Господи, смили се за това семейство в Ямбол. Майката е парализирана. Двамата и синове са психично болни. Няма кой да се погрижи. Молиме Ти за брат Петър, Господи, за Магдалена. Не дай си, Боже, тя да легне. Кой ще се погрижи за тях? Милост, Господи, за брат Петър, милост и за майка му. Укрепи майка му, Господи. Сестра Цветелина, Ти благодари за работата, която Ти ще й дадеш. И Те молиме да я благословиш с най-подходящата за нея работа. Молиме Те да благословиш сестра Цветанка и да й дадеш съвършено и царение на костите, на тялото. Молиме Те за сестра Петя от Пазарджик. Господи, докосни я и благослови я. Моля Те, изгори това образование в тялото и да стане на прах и пепел. Благослови и дъщеря, и цари, и нея, Господи. Молиме Ти за Калинка, която е болна от коронавирус. Моля Те за съвършено изцеление, моля Те за тези, които са в Благоевград, за пастира, за... как си казваше, къде отиде? Ето, ето, ето.
Къде си? Илияна и Димитър. Димитър и? Илияна. Господи, нейната сестра и нейния мъж и мъжа на сестра и са болни от коронавируса, са от църквата. Ние те молим и за пастира на тая църква, там са се разболяли някои хора. Благодарим ти, че са по-добре. Тя не знае, обадиха ми се по телефона, че са по-добре и пастира. Моля ти да ги изцериш съвършено, да ги върнеш, нито един да не пострада от тези хора. Молим ти, Господи, за тези, които са в чужбина, наши брати и сестри, за Недялко и неговото семейство, иззете му дечица. Молим ти за брат Петко, баща му, майка му от Лондон. Молим ти за Хавина от Лондон. Опази ги да са живи и здрави. За брат Никола и Русица и техните синове, снахи и внуци. Пази ги, Господи, молим те за Николай, Сингапур, за съпругата и двете му деца. Пази ги и помагай им, Господи. Слава да бъде на името ти. Молим те за братите и сестрите в Гърция, в Испания и по целия свят. Молим те за сестра Иванка, укрепи здравето и силите. Молим ти за брат Ради и брат му, пази ги, помагай им, Господи, слава Тебе. Молим ти за бизнеса на сестра Йоанна, на брат Георги, на други братя, които работят и отдават работа и на други човеци. Благослови ги. Молим ти за сестра Розалия. Господи, благослови, укрепи силите. Смили се за това семейство. Молим ти за Кристина. Развърши, освободи и церия. Милост, Господи, за Любомила, развържи освободи и цари от всякакво нападение, от всеки лукав дух. Благослови ни, Господи, милост за Владимир, освободи го от дух на страх. Милост за брат Христо, за Панчо, за брат Георги, за Теменушка. Молим те за Петя, привлечи я към себе си и цари я. Мило за Гергин, Господи, за пълно и царени. Мили си за Гергин, да го видим изправен, да ходи и да тича. Молим те, Господи, за всички ония, които ти ги знаеш, ние ги споменаваме обикновено пред Господна трапеза. 200, 300 и 1000 души има наши брати и сестри по целия свят, които ни слушат и гледат. Там, където са, пази ги и помагай им. Милост за Валерий в Германия и 5-членното, то стана сега 6-членно семейство. Помилвай ги, благослови ги, пази ги от всяко зло. И особено сега те молим отново и отново за Мирослав. Господи, освободи го от съмнението, освободи го от дявола в говърти, помогни му да повярва, че ти си той, който дава живот, че ти си, който даваш изцерение. Смили се за Мирослав, ето той видя изцерението на съпругата си, изчезна бучката от гърдата и за един миг. Помогни му, Господи, да не се колеба и да не се съмнява. Смили се за Мирослав и укрепи вярата му, предай му вяра, Господи. Молим те за младите, които мечтаят да създадат семейства, срещни ги с вярващи момичета, с вярващи момчета. Ти си, Господи, световник, не допускай да бъдат отвлечени от църквите в света и така да попаднат под вечно проклятие. Но помогни им да си намерят вярващи другарчета, да създадат християнски семейства, благословени от тебе семейства, които да раждат благословени деца. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, славиме ти, свята Тройца, един Бог в три лица. Кланаме ти се, Отец, Син и Светия Дух, слава да бъде на името ти сега и във вековете на вековете. Амин. Така, може да седнете. Тук има още бележки. Извинайте, че не ги прочетах. Да, кажи брат Христо и после. Значи, за семейство Стоянов,
семейството от Ямбол, защото те ни слушат. Има ли такива чашки, на които слага яйце? Типа чаша и отгоре яйце. Да, отгоре яйце. Виждам такава поставка и черно яйце. Нещо е сложно. Ами, да не са се занимавали с магиосничество тия хора, защото тогава закъсват, сега когато са здрави, Господ ги търпи и после оле-ле, какво да правим. Сега казвам това, което обади се по телефона, запомних имената и на момчетата, и на майката, отидах да взема лист и химикал да ги запиша и се изтриха. Знаете какво означава? Няма да става. Тия хора, тая майка и тия синове, и специално майката трябва искрено да се покая. Искрено трябва да се покая. Защото хората си мислят те така. Се увадиме там на Булино Ивада, на Първа Евангелска, Бог ще се смири. Бог се смирява, но иска покаяние. Иска покаяние. Има два-три случая в Библията, където Исус се изцерил безусловно. Безусловно. Но не е безусловно. Защото ние не знаем. Майката, бащата, дядото, бабата, дали не са се молили за този човек? Ние не го знаем. И си мислиме, гадареница, ето срещна го Господ и го изцери. И срещна го, защото някой се е молил за него. Знаете, че Исус казва, ако отец не привлече някой към себе си, не може да повярва. Каквото и да правите, няма да става. Каквото и да правите, да му четете, да му говорите, ако Господ не го привлече. Затова говорете, ама се молете. Ако говорите на някой за Бога, молете се, Господи, привлечи го към себе. Ти му говори, Господи, защото Господ знае как да говори. Друго. Пастир от Благоевград. Пастир от Благоевград. Отворена Библия, брат Петре, отворена Библия, нека ли по средата, сигурно е Стария Завет. Еми, чете Библията човека, сега казаха, че е по-добре. Дай Боже всички да си се оправят, нали, и сестрати, и зети, да се оправят, да се... За Цветанка. Кой? За Цветанка. Цветанка. Ако повярваш, ще бъде изцерен в Бога. Вярваш? Да. Вярвам. Има нещо, което... Което... За... Сега. Изцерението става не защото сме святи, не защото сме безгрешни, а защото вярваме. Защото за това става. Изцерението е чрез вяра, не е чрез освещение. Освещението става после. След изцерението. След изцерението става. Да не мисли, че беше много вярващо от 38 години или много свят. Ама какво стана? Повярва на думите на Исус. Стани. А другите, които казват, кой е това да прощава грехове? Фарисеите, когато зонзи, който го спуснаха от покрива. Какво имаше там? Имаше вяра на четирима души. Исус виде вярата им. Т.е. вярата на другите, вярата на Панчо и вярата на Христо и моята вяра могат да станат причина Цецка да бъде изцерен. Амин. А не само ти вярваш. Ама и ти трябва да вярваш, и аз трябва да вярвам. Вярата на четиримата, като виде вярата им, Исус каза на парализиране. Синко, прощават ти се греховете. Щеше ли да изцери Исус фарисеите, дето каза, кой е това та да прощава грехове? Какъв е това да прощава? Няма да ги изцери. Защото Бог знае какво има в главите ни. Какво има в сърцата ни. Не само на устата. Казва. Така, когато те моли да бъдат премахнати страданията, чувам страдат неверните. Ето още едно лъжливо откроение. Павчо не е верното. Йов неверен ли беше? Йов, ти кажи. Йов, нечестивец. Ама не е верно това, говорите от себе си. Кажи как ти се каза това. Кой ти го каза това, че страдат само неверни? Двете думи просто. Двете думи. Ама източника е важен. Къде се чува? От къде го чуваш, то страдат неверни?
Това не е верно. Добре, приемам. Да, и апостол Павел е неверен, Йов е неверен. Къде отивате ви? Ама опомнете се, защото пътувате към лъже пророчество. Дойде ми нещо в главата, Бог ми казал. Не ти е казал Бог. Внимавайте. За Мирослав. Айде за Мирослав да чуем. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото който иска, намира. Който търси, който иска, получава, който търси, намира. И който хлопа, ще му се отвори. Еми ще му го кажа, ви да хлопа и да иска. Аз му казвам да чете Божието Слово, да разсъждава. Той казва, всеки ден чета по 4-5 глави от Библията и разсъждавам. Нямам друга работа, с това се занимавам. Кажи. Говори с Димчо по телефона. Кой? С Димчо. Така. Димчо се подобрява, но моли за молитва. Моли... Слава на Бога. Подобрява се Димчо, но моли да се молите за него. Да се молим за него. Боли в сърцето. Добре. Некои нещо друго, има ли откровение, видение? Некои има ли да каже нещо сън? Може Господ да му открил нещо? Кажи, брат Сириле. Аз сънувах един сън, че издиваме една голяма бетонна плоча за основи. Обаче ми направи впечатление, че арматурата не се реди както трябва. След като се изля първата плоча, трябваше да се почисти, за да се излее втора. Това за основи говоря. Обаче не беше оставено нищо за арматурата да ги върже двете плочи. Нямаше арматура, която беше глад. Ти си една голяма прахосмукачка с такава голяма глава, чистеше долу. А аз с една малка прахосмукачка дърпах и чистихме, двамата работих. А брат Патриков идваше при тебе и нещо говореше, после идваше при мен и нещо говореше, а ние чистихме двамата. След това се изля следващата плоча. Но пак не се реди арматурата както трябва. Това ми направи впечатление. Верно, че са основи, но арматурата трябва да е... Основи, но арматура, без арматурата... Има, пръчките са нахвърлени така. Има желязо, но нахвърлено. Не е редено, нито е връзано, нито е направено връзка. Това беше сън. Припомням ви двете откровения са желязото. Първото е... Един брат влиза църквата в Бургас, ако не се лъжа. И започва молитвено събрание и когато се молят, изведнъж той вижда, че идва огън в църквата и той огън изпълва цялата църква и се свличат кожата на присъстващите и се оказва, че само 5-6 души са с железна арматура, а другите, арматурата им е от слава. Това е видението. Другото е моя сън с тия железни. Пред една гара се е събрал много народ. Много народ, аз съм там на гарата. Изведнъж се отделят, не мога да кажа колко са, може би една рота от хората, мъже и жени, и се строиха в редица, в две редици, един след друг като войници. Ти, които се строиха пред гарата, изведнъж стана нещо и падна по същия начин кожата на хората. Тия, които бяха строени, бяха с железни, беха от желязо. А ония, които беха другите, които беха така, се въртеха и викаха и крещеха, като им падна кожата, се оказа, че са от сухи дървета. Просто е сега нали, обелени и съхнали дървета, готови за огън. Вие си направете арматурата. Кои са тия с железна арматура? Ами тия, които Словото Божие е в тях и с тях и живеят според Божието Слово. Според Божието Слово.
Друга основа няма освен положената. И тая положена основа се казва Господ Исус Христос. Ако полагаме други основи на някакви други тълкования, откровения, учения, доктрини, човешки учения и човешки доктрини, няма да устоят. Няма да устоят. Единствено ще устои оне, който е оставил вярата си върху основата на Божието Слово. На това, което казва Господ. На това, което казва Господ. Тая основа ще устои. Но, ето виждате, трябва да се очисти, аз чиста с големата прахосмокачка, Кирил с малка прахосмокачка, чистиме, чистиме, ама колко ще и чистиме, Господ знае. Не можем и ние с Кирил да я очистиме. Основата. Всеки трябва да очисти себе си. Колко пъти говориме, очистете домовете си, очистете домовете си, разберете. И свърлете крадените неща от домовете си. Бог не се шегува, когато го говори Словото си. Когато ангела казва, проклятие ще влезе в дома на онзи, който краде. Проклятие ще влезе в дома. Проклятие ще влезе на онзи, който лъжливо се кълне пред Бога. Проклятие и ще го поведе него и домашните. И ще чудиме защо. И ще чудиме защо. Добре. Кажете песен. Хвалете царя. Хвалете царя. Номер едно. Номер едно. Мелодията да даде тон. Сатана е разярен, но Бога пора.
Що все зійшло на небі, о, так славно это Христа. Следващата. Амин. 521. Ако всичко имам без Исуса, ако всичко имам без Исуса, то вечерю любящи Бога Господня, ако всичко имам без Исуса, то вечерю любящи Бога Господня, ако вечерю земли придобивки, бих дарил сърце си сим покой, ако всичко имам без Исуса, стойност има ли това за мен? Мога ли сравнить над радост една, час един от Божий блажен? Нещо струва ли пари любов, ако ти не чуваш надежда, що е слава всередині ми суров, ако всичко имам без Исуса, кой от кръста би простял ръце? Може ли по цели свят намери помощ мир за моето сърце? Как суетно всичко в света е, без Исуса грани ни света. Без Исуса безконечна вечност, мрак страданий от кръпки пустота. Ако бих живял сега без Него, что сторил бих сърчния сейчас? Без Христа была мрачна сянка, без Христа обид мудрина. Отдам имах всичко в Исуса, это лек за моята душа. Всеки грех с любов ми той прощава и понася всяка тегота. Ако имам тук Исуса само, и счета за изме този свят, от всего всичко, всичко имам, най-щастлив съм чувствам и Бога. Ето я арматурата, Исус. Добре, друга песен. 619. Благодаря за този чуден сутрин, благодаря за този хубав ден, благодаря за той, че ти дай вярно, грижиш се за мен. Благодаря за всяко малко щастие, благодаря, че сме си всеки ден. Благодаря, колко много даваш, грижиш се за мен. Благодаря за всяка топла дума, благодаря за всеки твой съвет. Благодаря, ръката ти ме води, мене грешника. Благодаря за любовта голяма, чувствам я на себе.
ти до мен. Благодаря, че ти ми даваш сила, благодаря, че сме си всеки час. Благодаря, бо Богу много даваш, остани с нас. Така, продължаваме с първото послание на апостол Павел към Коринтен. Павел с Божията воля призван да бъде апостол на Исуса Христа и брат Сустен до Божията църква в Коринт, до осветените Христа Исуса, призвани да бъдат свети заедно с всички, които призовават на всяко място името на Исуса Христа, нашия Господ, който е и техен и наш. Благодат и мир на вас от Бога, нашия Отец и от Господа Исуса Христа. Винаги въздавам благодарение на моя Бог за вас, за Божията благодат, която ви е била дадена в Христа Исуса, че се обогатихте чрез Него с всичко, с всяко слово и всяко знание. По който начин се потвърди свидетелството за Христа между вас, така че вие не оставате назад, а ние не оставате назад никоя дарба, като чакате явлението на нашия Господ Исус Христос, който и до край ще ви утвърди, да бъдете безукорни в деня на нашия Господ Исус Христос. Верен е Бог, чрез когото сте били призвани в общението с Сина Му Исуса Христа, нашия Господ. Моля ви, братя, в името на нашия Господ Иисус Христос, всички да говорите в съгласие и да няма раздори помежду вас, но да бъдете съвършено съединени в един ум и в една мисъл. Защото от хлоините домашни ми явиха за вас, братя мои, че между вас има раздори. С това искам да кажа, че всеки от вас казва: аз съм Павлов, аз Аполосов, аз Кифов, а пък аз Христов. Нима се е разделил Христос? Павел ли се разпна за вас? Или в Павлово име се кръстихте? Благодаря на Бога, че не съм кръстил никого от вас, освен Крисп и Гай. Да не би да каже някой, че сте били кръстени в мое име. Кръстих още и Стефаниновия дом. Освен тези, не помня да съм кръстил някой друг. Защото Христос не ме е пратил да кръщавам, а да проповядвам благовестието не с мъдри думи, за да не се реши Христовия кръст от силата си. Защото словото на кръста е глупост за тези, които погиват, а за нас, които се спасяваме, то е Божия сила. Понеже е писано: ще унищожа мъдростта на мъдрите и разума на разумните ще отвърля. Къде е мъдрецът, къде е книжникът, къде е философът на този век? Не обърна ли Бог в глупост светската мъдрост? Понеже в Божията премъдрост светът с мъдростта си не позна Бога, Бог благоволи чрез глупостта на това, което се проповядва, да спаси вярващите. Понеже юдеите искат знамения, а гърците търсят мъдрост, а ние проповядваме един разпад, помазаник. За юдеите съблазън, а за езичниците глупост. Но за самите призвани, и юдеи, и гърци, Христос, Божия сила
и Божия премъдрост. Защото Божието глупово е по-мъдро от човешкото, от човеците. И Божието немощно е по-силно от човеците. Понеже, братя, вижте какви сте вие призваните, че между вас няма мнозина мъдри според човеците, нито мнозина силни, нито мнозина благородни. Но Бог избра глупавите неща на света, за да посрами мъдрите. Също избра Бог немощните неща на света, за да посрами силните. Още и долните и презрените неща на света избра Бог и онези, които не са нищо, за унищожи тези, които са нещо. За да не се похвали нито една плът пред Бога. А от Него сте вие в Христа Иисуса, който стана за нас. Мъдрост от Бога и правда и освещение и изкупление. Тъй, че както е писано, който се хвали с Господа да се хвали. Амин. Така, Коринт се намира в римската провинция Ахая, която е днешна Гърция, на 70 км от Атина. Този град се е славил с голяма търговска дейност. Много хора са търгували с Коринт от много страни. Но между другото е бил и един от най-порочните градове, славял се със своята порочност и такива има и сега. Веднъж ние се молихме, стана една катастрофа в Германия, загинаха и деца и тогава ние се молихме, защо Господи? И Господ даде едно откровение на брат Христо, Содом, Гомор, стана при Хамбург. Содом, Гомор, Хамбург. През Втората световна война Хамбург е бил известен като най-развратния свят. Сега се говори, не знам, не съм бил там, се говори за Холандия, че е най-развратната страна от света. И затова те си смениха името от Холандия да се казват Срамгие, с тая дума Холандия, защото има някакъв тия геовете, имат някакъв знаме, някакво знаме, жълто, Холанд нещо значи жълто, ако не се лъжа, полетата и така нататък. И ние сме свидетели, нали, идват от Холандия сестри, братя, вие също сте свидетели, дойде един млад мъж от Холандия, обладан, молихме се дълго време за него, но на брат Иван се даде откровение, няма да бъде изцерен. Похули Святия Дух. В извратено състояние се присма и похули Святия Дух. И той призна, че е отишъл там в общежитие на травестити и тия травестити се е завлекал, започнал да с геовете там да върши безобразие. Също така се молихме за някои сестри, които бяха заминали на Холандия, оттам се върнаха обладани от бесове. Слава на Бога, те признаха, изпадаха си греховете, че са отишли там да проституират. И когато признаха греха си, Господ ги освободи от бесове. И сега си работят, живеят си нормален живот. Така и в Коринт е било същото. Обаче там, където има много грях, казва апостол Павел, там има много повече благодат, достатъчна, за да може да покрие всички грехове, неправди и беззакония. Тук искам да обърна внимание на този поздрав, който апостола казва за коринтяни. Поздравявай ги так, призвани, осветени, но заедно с всички, които призовават на всяко място името на Господ Исус Христос. Така че поздрава на апостола се отнася и за нас. Ние сме едно място, където призоваваме името на Господ Исус Христос. Така и ние трябва да се отнасяме към братята и сестрите от различните деноминации,
от различните вероисповедания, не да се подиграваме с тия или уния, а да ги поздравяваме, защото те призовават името на Господ Исус Христос. И той благодари на Бога за тях. Чита се, че това послание е изпратено в 55-та година след Христа, когато апостол Павел се е намирал около 3 години, е бил в Ефес и оттам е изпратил това послание до Коринтини. Едва ли има просветен християнин, който да не знае, че в това послание, първото послание, има много важни неща за християните, за живота на християните, отношението между мъжа и жената, задълженията на жената в църквата, задълженията на мъжа в църквата, независимо от това, че сестрите не искат да ги изпълняват, но всеки си отговаря в съдния ден за себе си. В същото послание знаем за дарбите на духа, за всяка дарба той казва, не ви е лишил Господ, макар че има проповедници, които проповядват, че това послание е писано за коринтяните и се отнасяло само за тях. Ония, които не искат да изпълняват нещата, които апостола, вярвам, че ги говори воден от Святия Дух, защото казва, ако между вас има пророк или некой има Божия Дух, ще разбере, че това, което ви говоря, са заповеди от Господ. Това са заповеди от Господа, които той ги говори. Но ние не искаме да ги слушаме. 12 глава, знаете, говори за дарбите на духа, за кръщение с Святия Дух. Също, може да запомните, че 12 глава от Римляните също говори за дарбите. Така че, когато искате да ги сравнявате, има ги и в 12 глава от Римляните, едни дарби. Нали, там има и други дарби. Затова не е правилно да се говори, че дарбите са само 9. Дарбите само тия. Не са и тия. В Римляните има още дарби. Нали, има дарби на добротворство, има дарби на дарителство, има други дарби. Не е само дарбите описани в Коринтяните. Така че, когато говорим за дарбите, трябва да разгледаме едните и другите. И сигурно, едва ли има човек, който да не знае за 13 глава от 1 Коринтяните. Това е главата, в която апостола пише, че има три неща. Три, които са върховни добродетели. И това е вярата, надеждата и по-голяма от тях е любовта. Това е 13 глава и там, нали, ни говори какво представлява любовта, нейните качества. И ние ще ги говорим, когато стигнем до 13 глава. Но е важно да знаем, че трите най-големи добродетели на човека са тия трите. Вяра. Без вяра човек е като звяр. Писанието казва, рече безумник в сърцето си. Няма Бог. И затова невярващите Бог ги нарича безумни. Може да знаят, нали, извинявай, Панчо, нали, академиците, тук в България, в академици и професори. Ако не вярват, те са безумни. Защо? Така казва Господ. Брат Патрико беше решил в един клуб на пенсионери да проповядва на такива човеци, академици и професори. И след като свърши проповедта, те почват да се препират и да се карат и да доказват, че природата е създала това природа. Кой създаде природата? Кой създаде природата? И почва да се препират, аз ходих два пъти с него и викам, ала тук не имам работа. Защо? Тие са антихристи. Ама никой може да повярва. Няма да повярва. Няма, те си въобразяват, че много знаят. Професори, академици, такива пенсионери. И когато аз им заговори за изцеленията, че Бог изцеля, това не е верно, вика. Няма изцеление от рак. И как няма? Моята племеница изцелена, моя колега изцелена от рак. Аз съм свидетел. Ето го, не е вярно. Разбирате ли ми какво говори Господ? Знанието на човека е глупост пред него, ако той не вярва в Бог. Това е първата добродетел. Вяра. Без вяра. Долу Камарци имаше един дядо, аз съм го казвал, дядо Никола Качамаков,
беше с едни големи мустаци, така ги навиваше. Идва тук в София, сяда в една гостилница и при него идват двама офицери, един лейтенант и един полковник. Дядо, може да седнем на вашата маса? Да, заповядайте, масата не е моя. И дядото сваля капата, прекръстил се и почва да се моли. Господи, благословил свети храната ви. Лейтенанта каза, другаро полковник, още има невежество в България. Дядо Никола засукал мустаки. Господа офицери, армия без дисциплина и народ без вяра са боклук и продължава да си супа, да си църва. Полковника става, подава му ръка и казва, дядо, прав си, беззаконието и безбожието докараха България до национална катастрофа и до морална разруха. Това са думи на полковник. А лейтенантчето с другаро полковник още има невежество. Къде е невежеството? Невежеството е в атеистите и в безбожните. И така народ без вяра е по-лош от вяра. Човек без надежда е загубен. Затова ние се молим сега за Мирослав, Господ да му възстанови надежда. Да му възстанови надежда, че Бог го обича. Бог ме отвърля. Но защо да те отвърли? Що съм грешен? Ма какво като си грешен? Защо дойде Исус? Защо дойде Исус? Да се роди, да се мъчи, да проповядва, да го бият, да го унижават, да го плюят и да го разпадат на кръста. Защо? Ми за грешници. Иде за грешници. Затова он е, който много съм грешен. Знаете ли какво ни пречи? Да дойдеме при Исус и да много съм грешен, Господ не е отвърлял. Знаете ли защо го говорим? Съжалявам, че ви го казвам. От гордост. От гордост. Ао, как можах аз да направя този грех? Еми можа, спана се и падна. Човешко е човек да се спане. Човешко е човек да се греши. Човешко е. Но християнско е, ако човек падне, да не лежи паднал, еми да стане. Да се отупа и да продължава. Това се иска от нас. Да продължим. А без надежда е само един. Кой? Дявол. За него няма надежда. Не знам дали по откровение му е дадена на Данте Алигери, но в ад започва книгата така. Когато застава грешника, т.е. минава вратата на ада, обръща се и на вратата зад него е написан: надежда всяка оставете тук. Човек, докато не е отишъл в ада, има надежда. И народа казва, докато диша човека, има надежда. В последния вик, ако извика, Господи, скоро там ми се обадиха за някакъв човек, който му казва да извика, милост Господи, но той не вика. Стои, много съм зле, много съм зле. Абе, извикай към Господа. Извикай, ние сме свидетели с Димчо, брат Патрико беше в дружба, до там се срещнахме, той си отиде. Вярваш ли Бога? Не вярвам. Искаш ли да повярвам? Ами искам. Ето един мирен договор. Казвам на жена му, че ти му той е мирен договор и след 5-6 дена тя се обажда. Брат Петре, мъжът ми почина, викам, моите съболезнования, тя вика, но да ти кажа какво стана. Като започнах да му чета от мирния договор, той започва да плаче. И това съм правил, и това, Господи, и това, моля ти се, прости ми Господи, моля ти. И както вика, четехме мирния договор, той изведнъж започна да вика. Алилуя! Алилуя! И издъх. Какво е станало с този човек? Последният миг на живота си е спасен. Аз съм сигурен, че този човек е в небето. Е как се чудите, по 50 години ходите на църква и Бог ме отвърля. Защо ще отвърля? Защо съм грешен? Има ли някой тук от вас да не е грешен? Който каже, че не е сгрешил, е лъжец. Който каже, че не е сгрешил, той лъжи. И така апостол Павел казва за
надеждата и за любовта, но от всички тях най-големата добродетел е любовта. Защото каквито и дарби да имаме, каквито и служения, каквито и титли да носиме, професори, доценти, бакалаври, не знам какви си там по богословие, ако любов няма, нищо не сме. Целият си имот да раздадем на сиромасите, ако любов нямаме, нищо не сме. Нищо не сме. Сега хората имат нужда от любов. Сега казвам за брат Пепи и сестра Магдалена, не дай си Боже, той е пълна парализация вече, с нея да се случи нещо, не дай си Боже. И затова ви казвам, позаинтересувайте се, мили сестри, питайте Магдалена, добре ли е, здрава ли е, разбира се, и властите, и медицинските работници имат тая грижа, но миналия път ви казах, че има медицински сестри и милосердни сестри. Има милосердни лекари и медицински лекари. Има голяма разлика. Голяма разлика. Аз съм изживял това като войник, загни, казвал съм го, тия два пръста ви загниха. Отидах във военната болница, ме закараха и там един професор, ще ги отрежеме, иначе моята се наложи да ти отрежат ръката. И аз легам на масата, той обяснява на студентите, това е панарициум, не знам, запомнил съм го, какъв е това панарициум. И това време, там до прозореца, един лекар стои там и те говорят, обясняват той и той дойде, разбута го, пропъди професора и вика, вие имате ли акъл? На това момче ще му отрежете двата пръста на дясна ръка. 70% той е вече усъкътен, не е трудоспособен. А как ще му режете пръстите? А как ще му режете пръстите на това момче? И те беха приготвени, биха ми били инжекти и аз съм лайнал така и чакам да ги резам. Ето го един милосерден лекар. Майор Иванов се казваше. Сигурно си е преминал. Ама той е милосерден. Той иска да спаси пръстите, ръцете, здравето на хората. Он я реже. Реже и заминава. Реже и заминава. И ми обясни, каза, ви сега момче, верно, костичките се загнили. Ще ги очистим, ти си здраво момче, войник си. Самия организъм си има вътрешна съпротива, организъмът сам се справя. Ако загние надолу, ще отрежем до, до първата става. Ако не загние, кой те е резал, викаме ми, той е професор. И той се върна към него, ама така ли се прави операция? Вие сте му срезали нервите, зимно време ще му се пукат пръста. И изчисти ги човека, върза ги, мина един месец, аз викам, докторе, кога ще ми спия? Бе, седи тук, помагай да минава службата, вика, помагай на другите болни, да ти минава службата, не знаете, там трябва да мина 2 години. Един милосерден лекар, така трябва да бъдем и ние, да бъдем и милосердни към болните. Не само да ходим и да им се караме, е, ти са грешил, ти са грешила, затова си болен. И кой не е съгрешил? Кой не е съгрешил? Апостолът е получил информация, че коринтяните са се разделили. На какви? Павлови, Аполосови, Кифови и така нататък. През не знам кой век беше, но в Северна Сирия, ако не се лъжа, се ражда така нареченото ерес павликяни. А павликяните са павловите. Те са били много строги християни. Влиянието им е дошло и до Балканския полуостров. Там, където апостол Павел е ходил да проповядва в Босна и Херцеговина, Босна и Херцеговина са приели учението на павликяните. И са се наричали павлови. Оттам павликяни. Но това, това послание до коринтяните е трябвало да го прочитат. Да го прочитат и да не се наричат Павлови Аполосов. Византийската власт унищожава павликяните като ерес, но когато идва на Балкана
исляма, павликяните в Босна и Херцеговина приемат исляма. Много лесно. Много по-лесно, отколкото останалите. И затова не бива да се разделяме на Павлови и да се хвалиме. Аз съм баптист, аз съм методист. За уния, които не са го чули, казвам, той е случай в моя живот. Това беше много давна, може би преди 50 години, с един брат Христо Власев. Решихме да отидеме, да току-що бехме научили, че двама милиционери от Петрич са повярвали, а не можехме да отидеме до там, защото искаха открити листове. Трябва да имаш родина в Петрич, за да ти дадат открит лист и да отидеш. Или трябва да си човек на властта, да ти дадат да отидеш до Ванга. И ние решихме да надхитриме властите, да отидеме до Югославия. Той пък работеше в железниците, имаше право на безплатен такъв билет. Така отидахме, той отиде до Белград, аз до Скопие и да се срещнем в Скопие. Това беше, когато беше станало земетресението, не помня коя година, доста отдавна. И се оказа, че адреса, който имахме да се видиме там, тия хора, къщата им е разрушена, няма ги там. Но Господ ни срещна на моста на Варда. И така, отидохме в Струмица, в това село Колешино. Имахме друг адрес. И там хората се събраха в неделя. Цялото село са вярващи, държат Библията и доказват, но се представят и казват: аз съм конгрешанин. Аз съм методист, аз съм адвентист, аз съм православен, аз съм, имаше двама души, яховисти, аз съм яховист. Яховистите беха набрали на едно магаренце два коша с хубави череши, дадоха ни от черешите и аз ги питам на яховистите, лъжат, че само пастирите трябва да се причистяват. Еми да, вика, само пастирите. Къде го пише? Ами така е писано, вика, в Евангелието. Но там Исус казва: вземете и яжте всички. Разделете я помежду. Това, тая дума, всички са я прибавили гърците ви. Ама не са я прибавили гърците ви. Защо лишавате хората от тялото и кръвта на Господ Исус? Не, не, не. Църквата е отпаднала, ние сме най-прави. И така. Той е такъв, он е инакъв и накрая се обръщат към мене. Брато, ти от кои си? Викам, аз съм християнин. И те, епа, там ние всите сме християни. Ама викам, вие сте християни, но никой не каза, че е християнин. Той е бил методист, он е конгрешанин, той е адвентист. Толкова ли е трудно да кажеш, че си християнин? А защо искаш да кажеш, че си методист? Ами разделени сте, ето ги. Същата история. Павлови, апостол, Аполосови, угодно ли е на Бога това деление? Не е угодно. Обаче, има неща, които... Ами, ние четеме символа на вярата и казваме, тая символ... Не, това символ е на православните. Ама не е на православните, това е символ на вярата. Там не пише само православните. И католиците, и православните си могат да си сложат. Вярвам в една Вселенска православна църква. Вярвам в една Вселенска католическа църква. Вярвам в една Вселенска методистка църква. И кой е това? Ами това е деление. Всички искрени, които от сърце на всяко място, казва тук апостол Павел, поздравява всички искрени, които от сърце призовават името на Господ Исус Христос, ги благославя с мир и благодат. И това се отнася за всеки един от нас. Който на Витоша призовава Господ Исус Христос, в затвора призовава Господ Исус Христос. Това е църквата. Всички искрени, които от искрено сърце призовават Христовото име. И ние трябва да се молиме за всички християни. Е, ония, които изопачават писанията, са еретици. Не може. Нема да стане. Нема да бъдем едно с тях. И сега вие виждате, сега брат Кирил казва, те са се заблудили, милите професори, нали? Заблудили се тия пастири, обаче ние виждаме, като ги пуснем там по интернет, когато проповядват, че не са се заблудили. Те доказват, те доказват. Брат Георгий е свидетел какво каза тази пастирка.
дошла е от Канада. И пред мен заяви, Дева Мария е родила 5 синове и 5 дъщери. И аз си казах, ще гориш в ада. Димчо и каза, жено, ще гориш в ада, да не съм еретичка. Еретичка си. Еретичка си, нема 5 синове, 5 дъщери. Един, единствен, първороден, няма друг. Няма друг, разберете го. Оние, които го проповядват, не са в църквата. Те служат на други сили. Те даже го проповядват умишлено, за да могат да всеят раздел. Защо? Защото са плътски християни. Ако са водени от Святия Дух, никога няма да изговорят тия думи. Дева Мария е родила 5 синове и 5 дъщери. Ако са духовни християни, никога няма да изговорят тия думи. Това са плътски християни. И затова казва апостола, не сте ли плътски? Трябва да ви храна с мляко. На друго место, в евреите. До сега трябваше всички да станете учители. А вие разделяте се. Защо? Защото сте плътски. И добре казва, че съм кръстил само Стефаниновия дом, за да ви някой да каже, апостол Павел ме кръсти и аз съм Павлов. Нема Павлов, нема. Има Христов. Всички сме Христови. И след това апостолът информира коринтяните да знаят къде се намира мъдростта. И че Бог е казал, че ще унищожи мъдростта на мъдрите. И ще унищожи разума на разумните. И ще ги обезуми. И ще ги обезуми. Защото за да може един мъдрец, бил той професор, академик, да каже, че няма Бог, Бог казва, че той е глупак. Нарича го безумец. Може да има титла на академик. Но ако говори, че няма Бог, Бог казва, че той е безумец. Защо? Защото Бог му е вземал ума да не може да разбере. Да не може да разбере. Защото без оправдание са и академиците, нали, гледах по телевизия този ден за сърцето, там даваха, се чудят академиците и не могат нищо да обяснят. Взимат от едно живо сърце една клетка, слагат на страни и тя пулсира. И питат, кой кара тази клетка да пулсира? Тя няма връзка с сърцето. Защо те си мислят, че от мозъка идват електрични сигнали до сърцето да пулсират? А когато има аритмия, от друго място има друг сигнал, сърцето да прекъсва и става бъркотия. А сега се оказва, че е една клетка. И тия академици се чудат и не знаят какво да правят с тази клетка. И търсиха една клетка и дадоха колко милиарда дадоха за оная частица в там тунела в Монблан да намерят частица. И като я намериха, Палюшев ли се казваше, академик Палюшев, и сега се чудат какво да правят частицата ви. Намериха частицата, а сега на къде? Намериха една частица, от която твърдат, че от тази частица се е получил взрив и се получили слънца, планети. Еми, това не е ли безумство? Не е ли безумство от една частица, планети, звезди, слънца и така нататък? И после не само това, ами после са се получили такива пчелички, пък мравки. Гледах, между другото, когато правихме там манастирчето стаята, една вечер, гледам една редица от мравки, ама като се наредили в строй и върват на някъде, пътуват. Проследи ги до някъде, така от единия край до другия, отиват някъде, но беха само мравки. Взема някаква мравка и е сложена на страни. Тя ходи насам натам и отиде в редицата и продължава. На другия ден отивам там, мравките се връщат обратно. И всека носи в устата си едно беличко такова, може би са им били яйцата, нали? Некъв мравуняк. И те след като ние сме се появили там, става опасно за тях. И началника на мравките е решил,
пренасяме се в друг мравюнак, там на 100 метра настрани от това място. Всичките носят по едно такова нещо и си заминават надолу в гората. Пак ги отклоних настрани, въртат, хода насам, натам, търсят, те сигурно и надушат, може би се, имат и сигнализация някаква. И се намират, намери се в строя, а ние християните в строя ли сме. Един отия насам, он е натам, друг натам и затова се получава тия разцепление. Но Христос ме прати, казва, да проповядвам благовестието. И така, где е мъдрецът, где е книжница, где е философа на този век? Не обърна ли Бог в глупост светската мъдрост? Понеже в Божията премъдрост светът с мъдростта си не позна Бога, Бог благоволи чрез глупостта на проповедта да спаси вярващите. Не с мъдрост, не с знанието, светското знание, не може да става. Няма да става. Нали, аз имах братовчет, професор, говорили сме с него, не може да повярва. Много знае, чел е Библията и се препира и казва, апостол Павел е изопачил, вика, вярата на евреите. Какво е, викам, изопачил? Кажи ми, какво е изопачил? Еми, той вика, нали, те си имат закон, еми имат закон, но той ги е подсилил. Той е подсилил закон. Нали? Писано е, да не прелюбодействаш. А Исус казва, който погледне жена с пожелание, вече прелюбодейства в сърце. Не убивай. Който мрази брат си, та човек убият. И затова разбирам и тук пита, е сега между вас, тук има ли професори? Има ли? Някой академик, Панчо, работи в Академия на науките. Панчо, ти академик ли си? Бившия шеф мой беше академик. На? Бившия ми шеф стана академик. Академик стана? А вярва ли? Не, аз му говоря. Да, и вика, Бог да пази България, Бог да пази България. По-скоро не. За съжаление, трябва да говорим истината. Това си иска от нас. Аз много се зарадвах, когато видях, че на една конференция беше отисъл президента Желев и там брат Павел Игнатов му подари Библия. Мисля, че му подари Библия и този, как се казваше? Дечко Свиленов. А? Дечко Свиленов. Дечко Свиленов. Значи три Библии са от това. И накрая, но забелезах, че когато му подарявах Библията, той я сложи отдолу, не я погледа. Сложи я там под малко. И накрая казва, аз уважавам и почитам вярата на православните християни и техните обичаи и традиции самия. Аз правя някои изпълнява някои традиции. Но не вярвам в никакъв Бог. Неговото знание, неговите книги, фашизъма и другите, колко струват предвор? Не вярвам в никакъв Бог. Слушах покойния. Те са покойни. Народа казва за починалите само добро да се говори. Ама това нещо трябва да се каже, защото ние трябва да сме наясно къде се намираме. Покойния Луканов. Аз съм православен атеист. Какво значи православен атеист? Православен атеист значи безбожник. Аз съм православен безбожник. Покойния патриарх Кирил казва за себе си, аз съм анархо-комунист. Казва за себе си. А много често в православната телевизия на Пловдивска православна ще видите, че постоянно за него дава живота му, смъртта му, погребението му, явно се стараят да го канонизират. И добре, нека го канонизират. Е, мислите ли, че небето е пълно с православни атеисти, православни безбожници и православни анархокомунисти? Дали има там такива? А ние трябва да говорим истината. Ако някой си въобразява,
че ще влезне в небето, защото е анархо-комунист или комунист или някакъв такъв, няма да стане. Не се заблуждавайте. Ние сме свидетели на хора, които беха в църквата. Един дякон от Самоковската църква се парализира и пастира на църквата в Самоков дойде, ме заведе там да отидеме да се молиме за него. И когато се молихме, това беше 1995 година на 20, ако не се е лъжа, декември. Когато се молихме, аз чух, няма да бъде изцерен, гласова за БСП. И аз го питам, брате, защо гласова ти за БСП? Той мълчи, жена му вика, моли го, плаках, не отивай да гласуваш, бе, гледай си църката, бе, стой си там в църката, гласува. Защо гласува? Защото обещават БСП, че ще ни върнат безплатна медицинска помощ. Безплатни почивки на морето. Безплатни. А нема нищо безплатно, бе. Народът казва, че няма безплатен обект. Трябва да се вземе от някой да ти го дадат на тебе. Няма безплатно. Молихме се за този брат и той каза, че е усетил някакви така сила, благодат, присъствие върху краката му. Топлина върху целите му край. И слава на Бога, Господ ще го изцери и след 2 дена почина. Няма да го изцери. Вие разбирате ли? Сега може би си мислите, дошъл е тук да ви прави агитация. Предупреждавам ви, не може да гласувате за една безбожна организация да искате Бог да ви изцери и да ви спаси. Няма да стане. Обратния случай. Отиваме при човек болен от панкреат. Не на панкреас, от, как се казваше това, дето трепера? Паркинсон. Е, така прави. Така. Какво работиш? Летец съм. Слади си на партията? Да. Защо стана член на партия? Е, може ли станеш летец, вика България, без да си член на партия? Не може. Ама убеден ли си? Абе не съм убеден, ама за да влеза и да стана летец, станах член на партия. Имаш ли партиен билет? Имам. Даже 2. Един е на БКП, един е на БСП. Донеси ги на масата, сложи ги, дъщеря му взема една ножица, раз, нареза ги на парче. Кво правиш? А те, не ти трябват. Не ти трябват. Събрай ги и фали в кофта за буклук. След няколко дни дойде на Болина Ливада, застана на първия ред. Абе, ти не ме ли познаваш, бе? Ма гледай, бе. Ма здрав съм, бе. А кой беше? А ти да не си Крум, бе. Абе, Крум съм, бе. Разбрахте ли какво стана? Разбирате ли какво стана? Не може да станеш, да си дадеш гласа за една безбожна организация и след това да искаш Бог да те благославя. Ето и царява комунисти. Ама кои? Които напусна тая път. Които се махнат от тая пророка. Не може, не върви. И затова Господ им взима акъла, взима им мъдростта и те се объркват и не знаят какво правят. И ето какво казва тук. Така си е, нали? Евреите искаха чудеса от Господ Исус Христос. Кой им отговори? Нечисто и прелюбодейно поколение иска чудеса и знамения, но чудеса няма да му се дадат, освен чудото на пророк Йон. А гърците искат па те мъдрост, много да знаят. И сигурно са знаели. Некой ми, този брат от Пазарджик, Димитър Царски, пастир в Конгрешанската църква, ми е пратил една такава извадка, една бележка, не мога да ви кажа точно да го цитирам, но като го четеш, това е днешно време младеща. Младеща не се покорява на родителите. Младеща си въобразява, че по-знае от баща си и майка си. Младеща
еди какво си, и като го четеш и ще кажеш, това е днешната младеж. И отдолу пише Сократ. Сократ го е написал преди 500 години преди Христа. Младежта тогава е била такава и сега е такава. Не всяка младеж обаче. Не всяка младеж. Една младеж е такава, но друга не е такава. И така, вижте между вас, има ли такива академици, професори, има и вярващи присъстват. Защо стана така? Защото Бог избра това, което според човеците е глупаво, за да посрами мъдрите. За да посрами мъдрите. Това, което е слабо, за да посрами силните. Това, което е презрено в света и долно, за да унищожи ония, които си въобразяват, че са нещо. Бог избра това. За да не се похвали нито една плът пред Бога. Аз съм мъдър, аз съм знаещ, аз съм велик. Нали? А от Него сте вие в Христа Исуса, който стана за нас. Мъдрост от Бога и правда и освещение. Той, Исус, е нашата мъдрост, нашата правда, нашето освещение, нашето изкупление и нашето спасение. Той, Господ Исус Христос. Тъй, че както е писано, който се хвали, Господа да се хвали. И ние трябва да се хвалим с Господа. Където ходим, каквото правиме, да прославяме Господа. Както някога го правехме и после минава известно време и забравя. Как си, брат Петър? И горе-долу. Така ли трябва да кажа? Благодаря на Бога. Ама може нещо да те боли. Абе, боли ме крака нещо, ама слава на Бога, надявам се, Господ ще го изцели. И Господ ще го изцели. Да не се срамуваме от името му, защото ако се срамува и той ще се засрави, да изповяда името ни пред Отца и пред Неговите ангели. Ако имате въпроси към прочетеното слово, имате думата, да си кажете мнението, дали апостола е прав, да не би па да се заблуждава, а аз ще ви прочета тук бележка. Кажи. Каква е разликата между вяра и надежда? Разликата между вяра и надежда. Разлика между вяра и надежда. Вярата се надява на онова, което не се вижда. Вярата вярва на това, което Бог е казал. И не се съмнява. И не се съмнява. Надеждата, също вяра, ние не можем да ги отрежеме една от друга, не можем да ги отрежеме, но надеждата е очакването на това, в което ние вярваме. Трябва да го очакваме с надежда, а не със съмнение. Аз вярвам, нали, че Господ може да ми изцери. Ама защо не ме изцерява? Много съм грешен. Трябва да имаш надеждата да те крепи до края, до края на твоето издихание. Тая надежда да те крепи, че Господ те обича, че Господ е то също е вяра. Нали? Да вярваш, че Господ е обрал за тебе и да очакваш, очакване на изпълнението на това, което вярваш. Очакваш изпълнението на вярата. А любовта е... Какво е любовта? Да изпълняваш всичките Христови заповеди. Ако не изпълняваш Христовите заповеди, кажа, Господи, аз много те обичам. Лъжиш. Лъжиш. Не го обичаш. Ако не изпълняваш Христовите заповеди. Ако ме любите, ще пазите Слово.
ще пазите Словото. Това е изпълнението на, на любовта. Ама ние се спасяваме по милост. Да, спасяваме се по милост. Но като се спасим, трябва да обичаме Господ и ближния както себе си и да изпълняваме това, което Той е казал. Да изпълняваме това, което Той е казал. Добре, има ли други въпроси? Кажи, брат. Четвърти, пети и шести стих, те са кратиши. Също това. Защото задремал ли съм да не чух колко за тях. Говори за, пак за знанието, брат. Четири, пет, шест. Пет. То също е пет. Че се обогатихте чрез него. С всичко, с всяко слово и всяко знание, по който начин се потвърди свидетелствуваното за свидетелствуваното за Христа между вас. Така че, до 6. Винаги въздавам благодарение на моя Бог за вас, за Божията благодат, която е била дадена в Христа Исуса, чрез благодат, значи, сте се обогатили чрез Него, с всичко, с всяко слово и всяко знание. Чрез Него се обогатяваме. Нали, на друго место апостол Иоанн казва, не има нужда да ви пиша, защото вие го знаете. А на друго место казва, всички от Бога ще бъдат научени. Кои от Бога ще бъдат научени? Ми, които искат да бъдат научени. Които не искат да бъдат научени, няма да бъдат научени. Защото някои не искат да бъдат научени. Те искат те какво кажат, те какво знаят, да налагат собственото си мнение, собствената си доктрина, собствените си устави да ги налагат. И Господ се оттегля от тях. И казва, що после Господ ме оставя. Но оставя те, защото налагаш себе си. Не може да се налага. Това слово, записам, повтарям, много евангелисти читат, че всяка дума в Библията е Божие слово. Не е вярно това. Библията има думи на Сатана, има думи на антихристи, има думи, които говорят. Кои са тия Сила и Петър? Те лъжат, те говорят лъжи. И това е слово Божие, а не е Божие слово. Има думи записани. Думите, които са излезнали от устата на живия Бог и са предадени от пророците, евангелистите и апостолите са Божие Слово. Думи, които са излезли от устата на Господ Исус Христос. И чрез Святия Дух, или пък от устата на Святия Дух, чрез апостолите, Господ им е казал, това напиши, това напиши. Приемаме за Божие Слово. И затова се объркват хората и казват, писано, ето тук пише, вика, не е ли той на дърводелица син? Еми не е на дърводелица син. Това го казват юдеите, които не знаят, че е син. Те не знаят. Така, друг някой, има ли? Бе, Петре, само да... Ти го каза, Боделя, обаче събранието е... Как, за всяко слово и всяко познание, за спасението се отнася, тук, а не за всичко. Така ли не го разбирате? Еми така го разбирате сега. Вие виждат, мислите ли, че знаеха коринтяните за термоядрените реакции? Някой от вас вярва ли, че коринтяните са знаели за термоядрените реакции? Апостол Петър е знаел. Нали? Той казва, че стихиите, елементите ще се разгорят. Ама те знаеха ли? Така че става въпрос за спасението, за дарбите и така нататък. Добре. Веселина има заболяване на нервна система. Временна и се очаква всеки момент да роди. Милост за тази бъдеща майчица и за детенцето, което тя ще роди. Брата и сестри в Господа, моля ви да се помолиме на Бога да за физическо ми изцеление на тялото
да се помолиме за работа на сина ми Десислав, сестра Стоянка. Милост Господи за Десислав и за изцелението на сестра Стоянка. Да се помолиме за Йордан. Има възпалени на крака, сестра в Господа. Милост за Йордан. Да се помолиме за Мариан. За здраве, има алергия и цирей. Милост за Мариан. В Ямбол парализирана жена, гледат я двамата и психично болни синове. Милост за тая жена, Господи, и за синовете. Светелина, благодари за работата. Вярва, че Бог ѝ е дал, харесва я много. Имам проблеми. Една колежка, моля те, отвърни сърцето ѝ, за да правим, за да оправим отношенията си. Има проблем с колежка. Какво да прави с колежката, да се моли Светелина за нея. Моля те, Господи, за задумяване на мен и на Анелия. Милост за тия сестри, за задумяване, милост за задумяването на Николай и за други, които искат да се задумат, Господ да им помогне. Леле, опекох се тука, с Цецка сме. И теб те пържи тук, а мен тук е ужас. Аз съм добре. Бог да снабди следващ... Вярваш. А, вярващ в... Христа. Вярваш. Христа. Съпруг. На дъщеря ми Кристина. Бог да снабди вярващ в Христа съпруг. На дъщеря ми Кристина. Да я благослови с вярващ съпруг. Не се е оженил, омъжил. Не, добре. На 19 години съм. Колко? На 19. 19. Господ ще го намерим. Вярвайте обаче, че Господ е световник. Други нужди? Брат Патриков. Аз за брат Мирослав знам, че не го пропускаме. Обаче тази седмица, която идва, ще ходи на изследвания. И конкретно за изследванията да се помолим, ами, да, просто предавам да знаем всички, че брат Мирослав настоява за това. Амин. Една сестра, която е в Асеновград и е с пердета на двете очи. Петя се казва. Петра. Петя. Петя. И много тежка сколиоза. Изкривяване на гръбначния стълб. Да. Ами, да вярва. Ние сме свидетели на сестра Здравка, сперде на двете очи. Проверяват 3-4 лекари, даже един някакъв роднина. И след молитвата отива на контролен преглед и лекарът казва: какви пердета ви? Ти нямаш никакви пердета. Какви пердета? Между другото, преди 30 години, когато ми гледах очите там за шофьорската книжка. О, ти имаш пердета и на двете очи. А 30 години вече си чета, даже сега чета без очила. Къде са пердета? Вярвайте, за Бога всичко е възможно. И след това питам ги, какво трябва да направя? Ами вика, ще дойде да те оперираме. Как, какво? Необходимо ли? За мен е необходимо. Виждам си, ето чета си без очила, е малко трябва се да ги фокусирам, нали, да там на фокус да са, но си чета. Сестра
Здравка, лекарите си чудат, нема ги пердетата. Кой ги махна? Ви Господ. Колко за него да махне пърда? И не е само тя. Не е само тя. Мисля, че беше този на Панайот. Се казваше един брат, беше с пердета, също Господ ги освободи. Сашка от Самоков беше сляпа, Господ я изцели. Леля Катя от Пловдив. Леля Катя. Да, ето. Така че ще молим и за тази сестра, Господ да изцели. Необходимо е вяра и надежда. Да не се надежда за този, за Мирослав. Да не губи надежда. Ама много време, ама нема време. Вярвай. Вярвай, Господ, че за Петя. Вярвай, Петя, Господ е тук. Вярвайте. Добре, да се изправи. Да? Светите. Да, аз съм ви благодаря на Бог, защото преди две седмици се връщахме от морето с четири колежки. И щеше да ми дари тир. Взем предимството, стана пред мен, просто слава на Бога, успях да намаля спорта и да спасим всички. Истина благодаря. Ако не беше ударил, ще е най-лошо. Ай, слава на Бог. Ами не знам какво стана с Сашо, дали вече е семей от Горна Оряховица. Радно. Брат Недялко от Италия се обади. Кой? Недялко от Италия. Недялко от Италия, той ме е търсил, ама аз не съм бил на село. Да, има проблеми на товарване, нападение в Лукавия и предади, моля да се молим за него. Ами ще се молиме, трябва да се молиме, но когато има нападение, в този момент да вика към Исус. Когато имате проблеми, нападения, в момента не се притеснявайте, може да ви идват гнусни мисли, хулни мисли. Господи, побърза ви на помощ! Веднага, викайте! Това са нападения от противни. Добре, друг? Господи, идваме отново при Тебе. Къде да отидеме, Господи, при Тебе има думи на вечен живот. Ние Те молиме да ни помилваш, да ни простиш всички грехове, неправди и беззакония, които извършихме от както се помним до този момент. Помилвай ни, Господи, покрий всички наследствени обременености. Ако има кръвнина в родовете ни, покрий Твоята кръв. Ако има клетви, заклинания, магиосничества, молиме Те също, Те молим. Унищожи ги, Господи. Прости им на тия, които ни кълнат, защото не знаят какво вършат. Бъди милостив към тях. Ние ги благославяме да намерят истината и да спасат душите си. Молиме Те за Василина, Господи, за задумяване. Има проблеми с нервната система. Има заболяване на нервната система. Изцери я, Господи. Докосни се, Ти си стакал нервната система на човека и Ти можеш да я поправиш. Ако има разрушени оплетки по нервната система, има болки, молиме Те, регенерирай и възстанови ги, изцери я. Изцери Веселина. Господи, молиме Те, за дъщерята на брат Алексей, 19 годишна е, да си намери вярваш другар. Има много съвластни в този свят, има много хубави, богати младежи, но молиме Те, изпрати на среща срещу нея подходящ другар, да бъдат единомислени, единодушни и да живеят един благочестив, благословен живот. Отново Те молиме за тази сестра от Ямбол, която има двама психично болни синове, в окаяно състояние.
Промисли за нея, Господи, и за синовете й. Молиме те за сестра Магдалена и за нейния син Петър, който е парализиран. Господи, ние ти благодариме. За изцелението на Елвира от Добрич, която беше със същото заболяване като Петър. Тя прости на мъжа си, прости на всички, които са я оскърбявали, ти я докосна и изцели. Не знаем и защо при брат Петър не се получава. Ако има човек, на когото не е простил, да му прости, и ти си мощен и него да го изцелиш, ти не правиш разлика между тази жена и между него. Молиме те, докосни се до Петър, припомни му, Господи, греховете му, припомни му, ако има омраза срещу някои хора, да им прости от сърце, за да няма пречка. Молиме те за Мариан, освободи го от тая алергия и цари Сирия. Молиме те, Господи, за Йордан, има възпаление на крака и цари крака му, Господи. Не знаем причината за това възпаление, но те молим, от каквато и да е причината, ти можеш да я премахнеш. И цари Йордан и благослови дъщерите му и съпругата му. Молиме те за физическото изцеление на сина, на сестра Стоянка. Изцели го, Господи, изцели Весислав, Десислав, изцели Десислав и зарадвай майка му. Господи, помилвай го. Благослови Цветелина и се смили над бащата на нейната приятелка. Той е в окаяно състояние. Никой не може да му помогне. Медицината е вдигнала ръце. Казват, ние сме до тук, изписане. Го чакат да си отиде от този свят. Но ти можеш да промениш нещата. Молиме те, Господи, за тия дрехи, които са наредени тук. Освети ги, Господи. Освети ги, Господи. Има ли още? Ето, издигам ги пред теб на вона. Поставям ги върху Божието Слово. И те моля, Господи, всички тези дрехи да бъдат осветени от присъствието на Святия Божий Дух. Докосни се до тях. Освети ги, Господи. И придружавай тези дрехи. И когато бъдат поставени върху телата на болните, в името на Отца и Сина и Святия Дух ви заповядваме всички болестни, зли, нечисти духове. Когато тези дрехи бъдат поставени върху телата на болните, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте и не увреждайте други души. Панчо, държи. Господи, сега те молим, мили от сърце на сърце, от глава на глава, с Твоята сила, с Твоето невидимо присъствие, посети ни свише отгоре, изпълни ни със силата си, души святи, и изцерявай, и премахвай главоболия, и изцерявай пердета, и изцерявай, Господи, уши, и изцерявай гърла, и изцерявай бели дробове, и изцерявай жлъчки, и изцерявай черни дробове, и изцерявай стомаси, черва, панкреас, и изцерявай кости и стави,
Изцерявай дископатии. Изцерявай генитали. Изцерявай псориазис. Алелуя. Изцерявай и други кожни заболявания. Молиме те, Господи, изцерявай психични заболявания и отклонения. Освобождавай от дух на страх. Изцери сестра Петя. Изгори туморното образование. Изцери брат Димчо. Изцери сестра Гери. Гергана. Изцери Алексей. Освободи, Господи, и развържи Кристина. Любовила. Владимир. Нора и други, които имат проблеми. Алелуя. Милост, Господи, за Твоя народ. Господи, молиме Те за страната ни. Увеличава се тая пандемия. И ние Те молиме, Господи, да ни защитиш и да ни опазиш. Но виждаме, че народа не се кае. Ние Те молиме да издигнеш мъже и жени, които са Ти угодни на Тебе. Защото където страната се управлява от благословени човеци, от мъдри човеци, там цари благоденствие. Но ето чухме от Словото, че това, което е мъдро в очите на хората, е глупост пред Тебе. И затова Те молиме, издигни такива, които са мъдри пред Твоите очи, а не пред човеци и пред света. Слава да бъде на името Ти! Благодариме Ти, Господи, благослови свещеници, пастири, учители, наставници, монаси и монахини. Молиме Ти за брат Неделко от Италия. Смили се над него, развърши го, освободи го този демон, който го атакува. Молиме Те, Господи, за всички наши брата и сестри, пръснати по лицето на целия свят. Някой предполага, че са около 3. Некои казват, че може и да са 5 милиона. Наши са народници, там където са, пази ги. Пази ги и помагай им, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за нашите роднини. Нашите родственици, роднините на бащите ни, роднините на майките ни, Господи, докосни ги, привлечи ги към себе си. Никой да не си отива от тая земя без вяра в Бога. Никой да не отива в мрака и в тъмнината. Моля Те, Господи, привличай ги, изобличавай ги, ако трябва наказвай ги, но ги води към спасително покаяние. Слава да бъде на името Ти. Милост за тия, които са вързани от сексуални бесове, от дух на хазарт, от дух на тютюнопушене, от дух на алкохолизъм. Развързвай и освобождавай насилваните от дявола. Господи, отново Те молиме за брат Петър и сестра Магдалина. Помилвай ги, Господи. Пази ги, Господи. Молиме Те за тия, които не са между нас, които са болни. Молиме Те за сестра Калинка, за дъщеря и за майка. Тя е болна от коронавирус. Молиме Те за пълното и царе на сестра Калинка, да я видиме между нас жива и здрава. Молиме Те за пастира в Благоевград и тези хора, които са болни от коронавирус. Димитър и съпругата му, сестрата на нашата сестра, за пълно и царение. Да бъдат освободени и царени от тоя демон, от тоя дух на мор, който вярвам, Господи, че Ти си допуснал върху цялата планета, за да се свести, да се опомни човечеството, да дойдеме до покаяние, за да ни промениш и да ни благословиш. Молиме Те за ония, които изопачават писанията, които хулят Твоята майка Исусе, да ги докараш до покаяние. По-добре е да бъдат наказани тук,
отколкото да горят във вечния огън. Да, Господи. Докарай ги до покаяние, да се свестят, да се опомнят. Молим те за брат Димитър Количев. Благослови него. Благослови дъщеря му и двамата му синове и семейството на Емил, малкият му син. Пази ги, помагай им. Пази с всички нас и ръководи ни. Пази ни да не се отклоняваме от Словото Ти. Дръж ни близко до себе си. Говори ни на сън, в нощно видение. Изобличавай ни, насърчавай ни, утешавай ни, изцерявай ни и спасявай ни, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за синовете и дъщерите на братята и сестрите, които не искат да Те намерят, да Те потърсят. Не искат, защото светът ги привлича и ги води към вечно проклятие. Амин. Молиме Те, вразуми родителите, бащите и майките да се опомнят, амин, да внимават, да не изпуснат децата си заради материални облаги, заради слава и репутация, заради известност или нещо друго. Моля Те да ги опазиш, благослови. Брат Панталей, Теменушка и Христо, амин, и доведи го между нас, Христо. Амин. Молим Те за и другите синове и дъщери на брати и сестри, където и да са. Сега Те молим за сестра Иванка. Господи, дълго време е на количка. Само Ти можеш да я дигнеш от количката. Аз съм уверен, Господи, че Ти можеш и искаш да я дигнеш, но има някаква пречка. И ние Те молим тази пречка да бъде открита и премахната. Господи, мнозина от нас сме свидетели, когато Антония каза греха си и захвърли патериците и скачаше пред амвона. Свидетели сме и за други случаи. И знаеме, че Ти си същия вчера, днеска и довеки, и затова Те молиме. Простирай ръцете си и благославяй ония, които Те търсят с искрено сърце и с чиста вяра. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи на силите! Опази християните в България от този коронавирус. Нито един християнин да не загине и да си отиде от този свят. От този дух на смърт. Молиме Те, Господи, благославяй свещеници, пастири, учители, наставници. Молиме Те за малките, за децата, които ще започнат училище. Отново и отново Те молиме за вероучение в България. Господи, молиме Те за вероучение, децата да чуят за Тебе. И ние си мислим, че те не разбират, но ние знаеме, че те много по-добре разбират, дори от възрастните, защото душичките им са чисти. Още от мънички, от 6-7 годишни, да чуят, че има Спасител, който ги обича и ги чака, за да дойдат при Него и да ги благослови. Изобилно, със здраве и дълъг живот, със мъдрост, със знание, със всяко знание и разбиране за живия Бог. Молиме Те, Господи, дай ни такива управници, които да не пречат на вероучението, но да го въведат в училищата. Слава да бъде на името Ти. Господи, укроти народите по целия свят, вилнеят и си мислят, че търсят правдата. Няма правда без Тебе. И затова Те молиме, помогни им. Помогни им да повярват в истината. Амин. Защото голяма част от този народ вярват на лъжата и си мислят, че ще намерят истината. Помогни им да намерят истината, да се покаят, за да бъдат спасени душите им. Защото за Тебе няма голям, няма малък, няма патриарх, папа или цар. Ако не се покаеш, ще гори във вечния огън. И затова Те молиме от малък до голем.
от царя до падаря, от патриарха до клисаря, всички да дойдат при Тебе, да дойдем при Тебе да извикаме Исусе Христе, Сине Божий, бъди цар и господар на България. Слава да бъде на името Ти. Опази страната ни от катастрофални наводнения. Опази страната ни, Господи, от катастрофални земетресения, от бури, от отрови. Опази народа ни, Господи, от бедствия и от анархия. Господи, една сестра е видяла във видение, че над България препуска черен кон. Черният кон е символ на анархията. И ние те молиме, спри този черен кон. Укроти този демон, който вилне и цяла България. Господи, за да не дойде голямо зло върху страната ни. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме, Свята Тройце, един Бог в три лица. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. Отче святи и правени, като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твое име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святи, Господа, живот горящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Амин. Седнем и да видим, ако има нещо. Панчо, вземи си. Thank you.
нервна система, веселина май беше. Кое? Нервната система, която има проблеми с нервната система, веселина. Веселина, да? Веселина. Има проблеми с нервната система. Да ти кажеш, като не е нощно неясно, не го казвам, обаче виждам някаква птица подобна на щъркел. Така, не е летяща, готова да излети ли? Ако не е ясно, няма да го има значение. Ви кажа, два случая в квартал Красна Поляна имало гнездо на щъркели на къщата на едно семейство. Детето се качва корено. Покрива. Има две малки щъркелки. И той избожда очичките. И се хвали в целия квартал. Пораства, пожерва се, ражда му се едно момче, сляпо. Ражда му се още едно дете и то сляпо. И целият квартал, улица, как се казваше, Добротич, на тая улица, децата и народът знаят защо тия две деца са сляпи. Не може, Бог не е каил, нали, да се избождат очи на щъркел, на врабчели, на гълъпли. Те са животинки. Аз имам един гугу сега. Като стана и той дойде на, в кацне на, там, на прозореца на балкона и почва. Гугу. О, гугу, доброто, какво обладен. Той е приятел. Днеска, извинявайте, се отклонява. Седнах там на една пейка и гледам на пейката един е такъв комат хляб. Поставен хляб. И аз започвам да късам по-малко, налетеха гълъби. Ма това е цяло ято. Дойдоха и гарди. Дойдоха около 10 гарди, обаче те не смеят да дойде. И аз им казвам на гаргите, който дойде при мене, ще получи храна. Елате ме, гарги. Едно гърче се престраши. Топ, топ, топ и дойде при гълъби. И си къла е заедно с гърба. Ние стоят те там до вратата. Гарги, ти ги страх. Исус казва, дойдете при мене всички отрудени обремени, аз ще ви успокоя. Който дойде? Гълъбите идват. Абе защо гаргите не искат да дойдат? Много интересно. Но едно гърче дойде. Дойде и измешта из гълъбите, него е страх и си кълве там на храни, си се и си замисля. Трябва да обичаме и гърджетата, и гаргите. В България съществува суеверие, че совата носи смърт. Кукумявката. Кукумявката? Да, кукумявката. Обаче, кукумявките са на почет в Съединените щати, защото даже им правят специални такива къщи, защото унищожават мишките. Господ, що го е създал, той знае защо го е създал. Четех за един моряк. Видял някакви дървеници там в кораб и казал, абе Господ на това за кого е създал. Само да мърси, обаче се разболява, отива някъде в Африка, разболява се от някаква африканска болест по кожата, лекуват го, лекуват го, никъде няма помощ. И накрая отишъл при някакъв такъв природолечител, някакви, той му казал, набираш хлебарки, смачваш ги и се намазваш с тях. Мажи се с хлебарките и оздравява. Разбирате ли? Защо е създал мравката? Защо? Ама това е негова работа, бе. Ти ли ще учиш Бога да му даваш акъл, защо е направил това, защо е това? Ма не може да му учи да му даваме. И може да има тук нещо, да е съгрешил, да е убил някой щъркел или нещо друго, или майката, да се покаят родителите, ако има такова нещо. Имах един братовчет, който му говореха много колената. И ние се молиме за него. Петър се казваше и той.
И той викам, абе нещо да не си съгрешил, бе, нещо да не стия крака да си ходил къде не трябва. Вика, ще ти кажа къде. На нашата къща имаше гнездо и щъркели всяка година, идваха и си мътеха по две щъркелчета и си отива. Обаче цапат си ревите. И аз ги съборих един път. Те пак го направих. Втори път го съборих. И след това служил нещо там, железа, да не мога да се... Вика, това ми е греха. Е, викам, чаква толкова, само това ли ти е греха? Но, вика, аз мисля, че оттам ме болят колената. Защото си Катерин горе, да събарам гнездата на щъркели. Затова, бъдете, имайте любов и към творенията. Не им се кланяйте, али? Или пък, да не би той щъркел да символизира нещо друго. Нали? Да не би да я го издига като идол. Друго. Завяжаш другар се молих. Да? Завяжаш другар се молиш за момиче или за момче, не знам. За дъщеря. Значи към тази молитва прибавят и това семейство да бъде здраво и щастливо духовно християнско семейство. Здраво и щастливо духовно християнско семейство, това да го изповядват към молитва. Това ще бъде здраво, щастливо, духовно семейство. Ама да го изповядват, за да го искат. Ако? Абе, за това име Петър, не знам за кой се отнася. Нашия Пепи Чакъров. Чакъров? Пепи ме Пепи, дето е парализиран. Абе, ако се застане пред входа на този храм и се махне надписа, виждам нещо такова. Такъв храм, ама имам чувство, че е в Ерусалим. Има такива снимки, съм гледал в Ерусалим. Е така, отпред фасадата и виждам такъв храм. Вход по-точно. Обаче нищо не пише, брат Петре, не знам пише, какъв е, католически ли какъв е. Ами, дома му да стане храм. Дома му да стане църква. Така на там хора. Дали... Не е необходимо тя да бъде сега, но може да се събират две-три сестри, да ги канат тя. Аз го казвам, ние с Димчо се обадихме на Пепи, може да дойдем да те видим и той се обади. Не сега, не ми е удобно, не сега, втори път се обадихме, не сега и ние не отидахме естествено. Сега, казвам това, сигурно е било затруднено. С положение. Но след това научих, че когато ние не сме отишли същия ден, други хора са ходили преди. Какво казва Господ? Който приеме един от тия най-малки мои ученици в името ми ученик, няма да получи, няма да загуби награда. Който не го приеме, какво да каже? Нали, ние трябваше да настояваме втори, трети път. Но пак мисля си, нали, че е възможно, нали, заради мен или заради Димчо, да не иска да ни чуе, да го посетиме. Или пак не знам каква е причина, но ето казвам, това е, това беше. И естествено е, сега ви моля, сестра Вяра Янева тук или други, които са близки там. Посещавайте това семейство, моля ви се. Посещавайте го, не дай си Боже на сестра Магда да се случи нещо. Вие представяте майка и син, той е парализиран, а тя не дай си Боже. От време на време посещавайте ги, обаждайте се по телефона. Питайте ги как сте, какво правите. Той и аз трябва да го правя същото. Имайте преди, че и аз вече съм на възраст, изморявам се, хората искат, сърдат ми се сега, като съм на село, аз ви казвам, че имам нужда от тишина. Това, което аз имам, нужда от тишина. Отивам на село, сядам там по тореха или легам, имам там едно легло пред мазето, пълна тишина и се чувствам най-спокойно и се успокоявам при тази тишина. Нема крясъци, нема бучене самолети, само една нощ там боботеха. Аз помна по време на войната самолетите
на американците и англичаните минаваха точно на цело и отиваха за Плоеш. И така боботиха. Тресе се земята. Една нощ такива самолети минаха над долу Камарци. Не знам къде отиват. Но те бяха много натоварени. Другите самолети не се чуват. Идат земята си една нощ. Заминават, некъде се подготвят, носят някакъв тежък товар. Иначе тишина. И ми се обаждат, аз оставя телефона там горе в къщата и цял ден съм в градина. И после ми се сърдат вечерно време, търсихте, що ми се обаждаш, що се криеш. Не се крия. Не се крия, там съм. Имам нужда от почивка. И затова извинявайте, нали, а когато пък се обадите, благодаря на Давид, той ми се обажда и сега днеска се обади и вчера се обади малко сърди. Защото вчера се обаждам и викам, аз съм на село, не мога, ми утре, утре ми е служба. Нема, малко сърди, но обади се, пита какво и веднага вика, айде, чао. Токато има мили сестрички, засичам ги 40 минути. 40 минути ми проповядват, 30 минути. Обясняват ми, па това, ама това, що е така, па защо Господ това направи, па това защо направи. А не може да питаш защо, бе сестро, защо Бог пита защо. Бог пита защо, защо сгреши тук, защо ме забрави, защо се отрече от мене, защо се засрами от мене, той пита. И затова, когато се обаждате, моля ви се, бъдете кратки, защото телефона ме е унищожава. Като слушам 40 минути, почва да ви пуши ухото и да ви покупва. Аз съм предупреден 3-4 пъти. Свърли телефона и свърли телефона. Добре, а там. Аз кажа ми да щъркала нещо. Какво има? Нещо не иска да кажа. Вищъркила. Вищъркила е предвестник на пролетта. Така сме и виждали картинки, като още учихме в света. Че си носи писмо или пък люлка с бебе. И вищъркила е хубава птица. Вратете не ме чуе. Абе, не разбрах. Вищъркила е нещо като предвестник на пролетта, може да носи писмо, е такива неща. И деца. А, вищъркила. Да. Ама там е работа, че... Не знам. Сега има в интернет там някакъв свещеник обяснява за мартиничките, че не са езическо, нали, предвестница пролета, че е символ на кръвта на Исус и на кръвта на Исус и на духовната чистота, но си езическо, няма защо да се забравя. Те го направиха, може да не е било съдем, а го направиха съвсем езическо и окултно. Как да, иде? Може да не е било, но заради търговията. За въпроса защо, брат Петре, си спомня, че ти време така чух. Господ знае кога защо е от незнание и кога защо е от роптание. Десислав или Десислава? Десислав. Да, Десислав. Прозвуча този стих. Исус Христос е същия вчера, днес и вовеки. Тичай, деси, тичай, майко, при Исус. Той е същия. Както изцелявал, тогава сега изцелява и така. Когато се може за дрехите, аз за дрехите отдавна не съм получавал видение, виждам брат Петър един сноп. Сноп, дебел така сноп, с разклонение. Класове събрани, вързани и като че ли, не знам, искаше да се развържали. Ами когато снопа е пълен, житото се накланя. В една нива, която озряла, има и такива стърчета, които стърчат нагоре. Знаете ли, що стърчат? Товато са прави, а другите са навели надолу. Или пак те са, имат такива, събрал съм как се казват, от тех правяха мастило, тук-там,
Али по едно зърце, но това зърце не е жито. И затова, от друга страна пък, това жито трябва да бъде отрязано, а като го режат това нивата го боли. Ама после като го вкарат в комбайна, го търкарат и го месят, за да се очисти от плева. И затова някой път ни боли, защото Господ ни чисти. И много пъти някой казва, Господи, има толкова време, сега още не ме изцеля. Има още зачистене. Има още зачистене. И затова вярвай, че ще дойде времето. И така, как ни чисти? Първо, чрез Словото Божие. Вие сте чисти чрез Словото, което ви говори. Кога? Когато го приемем от сърце и го изпълняваме. Тогава, когато го критикуваме Божието Слово и мъдруваме и се препираме, няма да ни се. Няма да ни очисти. А го приемаме, че това се отнася за мен, не се отнася за Панталея или за Панчо, а за мен се отнася Бога, когато го чета. И така, по-натам. За управниците се молеше, е, това винаги извиква този стих, 1 Тимотея 2.12. А преди всичко, каза той, преди всичко, молете се за всички човеци, това, което го правим в това молитвено събрание. И винаги се отделя за царе и всички, които са високопоставени, други правят казват, които са на власт. За да поминем тих и спокоен живот в пълно благочестие и сериозност. Трябва да се молим за нашите обрани. И скажете, прескочим малко хорите. Или викате у. Не. Ами Римляни 13 пак, Римляни 13 глава ние минахме, първи и втори стих, какво казват, от кой са управниците? Всяка власт е от Бога. Всяка власт е и няма нито една власт, която да не е от Бога. Ама не може. Има една английска пословица, всеки народ има тая власт, която заслужава. Той е управник, който заслужава. Това заслужава. Това заслужава. Сега, ако този народ вярваше в Бога, щеше да си избере вярваш управник. Вярваш управник, който да му каже, брата и сестри, брате българи, да се молиме на Бога, да уповаваме на Бога, да ведем вероучение, децата да ги учиме на християнските добродетели. Мислите ли, че този народ ще гласува за такъв кандидат? Няма да гласува. Няма да гласува. Той иска управник, който да им даде пари, удоволствие, да вършат каквото си искат, но не може да си върши каквото искаш. Не може. Сега били се тия полицаите, аз не ги оправдавам, обаче полицаите бият. Бият така. Къде си тръгнал да се биеш с полицаите? И той има власт, ще те напернаш и ще те набият. Ама биха, ме, ще бият, потърсиш. Какво търсиш да си биеш с полицията? Ще посегаш върху полицията и ще набият. Той има власт да те набият. Така пише Библията. Не случайно носи меч полицая, за да наказва злосторници и да защищава добротворците. Е, полицай, който защищава злосторниците и наказва добротворци, ми той ще си отиде, Бог ще го махне. Ще го махне. Това е истина. Всека власт е от Бога. Може да роптае, може да мрънкаме, това е. Това е истина. Искам да ви кажа тук, защото се пише по... Да, чета по интернета. Плюят по тия, при Динко Желев, по Заре, че били предатели, доносници, не знам какви. Но аз съм свидетел, че Бог остави Динко Желев за председател на Перицарския съюз. Аз съм свидетел. Защото сънувах сън, че Господ ще го постави, Чернев ще умре, Зарев ще го пенсионира и той ще стане председател на 50-тия съюз. И го срещам на халите и му казвам, имам един сън за тебе. И той ви, ха, ще остави Господ Исус Христос тронната зала в небето и ще дойде да говори на Петър Белев. И към добре ме, изслушай ме. И му казвам, разказах му сън, какво значи? Значи, че брат Чернев ще си премине, Зарев ще се пенсионира и ти ще станеш председател на 50-тия съюз.
Така ли? Ела да ми кажеш от амбола. И точно така стана. И сега ми пише там по интернет и други пишат, той е Ченгисар, той е Ченге, те го наложиха от държавна сигурност. Не са го наложили, може от държавна сигурност да са го наложили, но Бог каза, че той ще стане председател на 50-тия съюз. Разбрахте ли? Не се занимайте с тия досиета. Това е номер на дявол. Разберете ме. Първо, някои от пастирите са ни предавали. Добре, оплашили са. Мен съм е кандарди, свали 4-5 пъти да ме направят информатор. Предложиха ми да замина за Лондон, да уча богословие, да се върна и да стана председател на Конгрешанския съюз. Или на 50-тия, или да ме направят владика. Митрополит, защото не съм жен. Митрополит, това са думи на майор Никол от държавна сигурност. Аз се отказах и казах, на никаква цена няма да замина за Англия да уча богословие. Хоп! Тия, които сега плюват срещу пастирите, заминаха за Лондон да учат. И сега плюват срещу пастирите. Аз съм завършил и в Лондон. Защо го направих? Ами защото като разкриха досиетата, хората намразиха пастирите. Пастирите, които са ни предавали, намразиха тия, които са предавали и се изпълняват думите на Господ Исус Христос. Едни други ще се предадат и едни други ще се намразят. И сега, какво ние трябва да правим християни? Прощаваме им от сърце. Това са думи на майор Никол. Омръзвам и тук да се разправям с теб. Всеки ден идват и пишат доноси против теб. Разбираш? От сърце им прощавам. От сърце. И не ме интересува и трябва да им простиме. Защото ако ние не им простиме, те ще бъдат осъдени. Те ще горят в ада. Вие съгласни ли сте един пастир, от който съм се насърчавал, Динко Желев или Иван Зарах или който и да е, който са ме учили и съм се насърчавал да го видя, че гори в ада. Еми аз ако не мога проста, той ще иде там. Там ще иде. И аз му прощавам и казвам, Господи, каквото и да са писали, каквото и да са правили, от сърце им прощавам. Да спре, защото това нещо, което се прави от телевизията и се пълват тия неща, това нещо увеличава омразата. И едни и други ще се намразят. А имаме ли ние предимство пред Бога, като мразим и други? Какво казва Господ? Какво трябва да направим? На тия, които са ни клели, да ги благославим, които ни мъчат, им правим добро. Които са ни предавали, да се молим и за тях. Правим ли? А, той ме е предал. Видиш то, предавал те. Като те е предавал, утвърдил си се във вяра. Разбрахте ли? Спрете с тия досиета. Спрете, досиетата са дело на дело. Не ги е открил Господ. Господ ги откри. Откриха ги умишлено, за да миряните да намразят пастирите. Да намразят свещените. А пък те си отговарят, а ние трябва да им простим. Така иска Господ. Пета глава, Матея, ако искате да бъдете синове и дъщери Божи, прощавате на ония, които са ви предавали. Добро правите на ония, които ви правят зло. Благославяте ония, които ви кълнат. Това иска Господ. Тогава ще бъдете синове и дъщери Божи. Тогава ще бъдете синове и... Ама ти ги защитаваш, сигурно и ти си такъв. Еми, аз не ги защищам. Те са подхлъзнали. Аз знам защо се подхлъзнали. Едни от желание да станат пастири, да отидат в Англия, да научат английски, да дойдат, да станат пастири. И какво от това като станаха? Пастира на тая църква замина. 10 дни след като мен ги предложи. Отиде, учи, стана пастир тук на Конгрешанските, разболя си и умря. Динко Желев отиде, учи, направих го председател на 50-тия съюз, почина жена, ожени си за втора и тя почина. Почина сина му и той почина. И какво? Какво това, че си бил в Англия, че си завършил богословие, че си станал богослов, че си станал пастир или не? И какво това? Нищо. А къде ще се събудиш? А къде ще се събудиш? И затова
Аз знам, че са ме предавали, защото са ми казали там, хората от държавниците. От сърце, тук, в това свято място, присъствието на Исус казва, прощавам на всички, които са писали доноси против мен. От сърце прощавам на всички, които са ме клеветили. И на всички, които сега ме клеветят. И на тия там, дето говорят, че съм... Какво беше това? Хибрид. Хибрид? Ти съм хибрид. Еми, хибрид съм, такъв съм. Обичам православните християни. Обичам искрените католически християни. Обичам истините конгрешански или евангелски християни. Обичам ги. И като чуя, и като видя, дори некои като видя, едни баби гледах оня ден, се кръстат и те сигурно са католици, защото така се прекъстих. Така, чакай да не объркам. Така, така, ма не с три пръста, така, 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 така и така. Викам, о, милички, това са мои сестрички от католическата църква. Те са мои сестри, бе. И как да ги мразя? За какво да ги мразя? Защото са се родили в католически семейства. Другите се кръстат така. И това са моите брата и сестри православни. Те са родили православни семейства. И така са ги научили да се кръстат. Други не се кръстат, молят се така. И те са мои брата и сестри. Какво си мислите? Че в небето ще бъдем само ние, нали? От Божия църква и от 50-та. Или от конгрешанската. Видях едно огромно множество, което никой човек не може да преброи, казва апостол Йоан. Под престола на Бога. Огромно множество. Спасени души от всеко племе, народ и език. От всеко племе. Ще има турци, гърци, сега те се казват турци и гърци, там нещо. Но ще има гърци в небето. Ще има турци в небето. Ще има българи в небето. Ще има македонци в небето. И как ще се гледаме там? Как се гледаме, ако мразиме православните или мразиме католиците? Как ще се гледа? Как ще гледаме там папа Йоан II и вика, а той е въпада, защото е папа. Нема такова нещо, не е верно. Не ги слушайте тия лъжеучители, които имат откровение за папа Йоан Павел II, че е в ада. Това е лъжа. Това е лъжа. Добре, има ли други неща? Има още малко, но като говореше, в мен звучеше този стих, началото на този стих, първо Петровата така казва, бъдете единомислени. Значи не сме, а трябва да бъдем. И това... Не сме единомислени. Не може да бъдем единомислени и да мразим и тия или уния. Не може. Моли ви се, отворите ли интернет, веднага попадаме там, хули против този пастир, хули против оня свещеник. Но те ще си отговарят, горките, горките, аз познавам няколко от тия, този епископ Йоан, лично се познавахме с него, молили сме си за едно момиченце, Майя беше парализирано, дядо Антони, епископ Антони, съветвал ме, внимавайте, така направете, идете си дома с Божията благодат, епископ Николай, чудесен проповедник, нали, нещо, което аз научих, е било в затвора. Патриарх Максим е отишъл при Тодор Живков и го извадил от затвора и го поставиха на Александър Невски епископ. Проповядваше чудесен проповедник. Огън, когато говореше. Е, може ли аз тия хора, ще ги искам да ги видя в небето, ако Господ ми позволи да отида там, да ги видя, да им се зарадвам и те да ми се зарадват. А не да ги пращаме в ада. Сега, с Максим, патриарх, не съм имал взимане-даване, но сънувах го на времето, беше жив и каза, не се бой, не се плаши, ни от държавна сигурност и от ник. Ще проповядаш до дълбока старост. Амин. Сънувах го, че той ми каза, той е патриарх на това време и аз си век спокоен, заплашват ме, ще правим 7 години, пратете ме 8 години, където щете ме пращите, няма да стане, ще убиеме, убиете ме, не става, ще те отровим, не става, не става, що? Защото Бог ми го даде като по това време, патриарх на България, да не се съмнявам, че чрез него, а той с него не съм ни говорил, ни имам нещо, даже съм викал против него,
нали, когато го беха нарисували с петолочка тук на шапката, съжалявам, изповядвам го, че не трябва да хулиме нито пастирите, нито владици. Той е бил информатор, той ще отговаря. Он е бил прав, но той ще отговаря, бе, не се замесвайте, не те трупат и други грехове на главите си заради така. Ама ние ще ги помня. Не може да ги промените, ето аз ви казвам. Не може, защото Бог казва. Бог казва, Динко Желев да стане председател на 50-та, няма да стане. И когато аз му казах в 50-та църква, там скочиха срещу мене някои брати и казаха, това няма да стане. И когато Динко Желев стана 50-та на председател, аз отидах в 50-та съюз и ги питам тия брати, стана ли бе брати? Ами стана, ама сега Бог ще го махне. Какво е това? Защо да го маха? Но той си знае защо Господ го слага там. Защото му беха кръстили името полицая, Динко полицая, иска да има ред в църквата, иска да има дисциплина. Ами трябва ред. Не може анархия. Не може анархия. И нещо ще ви кажа друго за тая църква. Тук за тая църква, преди много години, 84-та или 3-та година, в едно събрание в Големата църква, имаше Господна трапеза. И брат Христо Количев, царство му небесно, дали може да напишете пастир Христо Количев, да видите живота му, страданията му, в затвора, заселен в Ножарево и така нататък. Между другото каза от Амбон, аз съм изследвал писанията и знам, че хляба на тайната вечера е бил квасен. Тогава до мене седеше сестра Тинка Галчева. Тя се наведе и ми каза, брат Петре, чух глас, който в момента ми каза, за тази дума квасен го свалям от амбон. И аз си каза, иди му кажи. А страх ме, ти му кажи. И аз той излезна вън, отидах при него и му казвам, така и така Тинка Галчева е чула глас, когато каза, че си изследвал писанията и хляба е бил квасен, че за тая дума квасен те сваля от навод. Не вярвам на нейните казваници. Това беха думи. Следващата неделя две джипки дойдоха тук с цивилни и с униформени полицаи и го свалиха от навод. И го пратиха 8 месеца в затвор. И 3 години за село. И аз отивам при, по време на делото, питам началника на комитета по вероисповедания, господин Цветков, защо свалихте пастир Количев от амбон? Защото се заинати и не иска да подпише. Той и брат му, двама пастири, не иска да подпишат да сътрудничат на държавна сигурност. Двама. И жал ми е за децата им, няма да завършат, че го волят на университета. Казвам, чакайте, нали, гражданите на Република България са равни пред закона. Е, равни са, ама втория член от Конституцията казва, възпитанието на децата и младежите принадлежи на партията. Така е записано, вижте в Конституция. Принадлежи на партия. Не, на семейство. Не може ми. Отивам при, викаме майор Николов, на разпит там и аз викам, може ли да ви задам един въпрос? Да. Защо свалихте Христо Количев от амбон? Как защо? Развиват трескава религиозна пропаганда. Обикаваме цяла България и развиват трескава религиозна пропаганда. И той не знае защо. В деня на съда съдийка произнесе присъдата, аз бех на края на залата и казах. Съда осъжда братята Димитър Количев на 6 месеца затвор и Христо Количев на 8 месеца затвор. И аз се обадих отзад. И тая е дъщеря на Пилат. След 2 дни минавам по край църквата Света Неделя, аз оттам минах, отивам на доктор Лок, и гледам съдийката на
стъпалата на църквата Света София. Не Света Леля, Света София. Като ме видя, спре се и се върна назад. И съдийката не знае защо е употребена, за да, свала, за да бъде свален Христо Количев. Знаете ли кой знае? Само сестра Тинка Галчев. За тая дума, това се го сваля от амвон. Нека да ме чуят всички пастири, които говорят, че хлеба е квас. За една дума, за една дума, далеча му мисълта да оспорвам, нали, заслугите на пастир Христо Количев. В неговия дом съм ходил като младеж, още децата му беха мънички. Там сме се молили, проповядвали. Изследвал съм писанията и съм установил, че хляба на тайната вечера е квасен. Исус каза на апостолите, Петър и Йоан, идете ми пригответе да ям пасе. Тримата евангелисти казват, настанаха дните на безквасни хляба. Какво се яде по време на безквасни хляба? Какво казва Мойсей? Ако в някой дом в цялото общество се намери квас, този дом да бъде избит. Откъде апостолите Петър и Йоан намериха квасен хляб? Откъде го намериха да Исус да го услужи с квасен хляб? Няма. Няма в цели Израел. И аз съм ви казал, в Израел питах евреите, може ли да дадете квасен хляб? Какво говориш, че те убият с камък? Какво говориш? Една дума, изследвал съм и хлеба е квасен. Защо е квасен? Ами защото и православната църква се причестяват с квасен хляб. Доказва, там сам Блак ли, не знам кой доказва, че е бил квасен. Откъде го взимаха квасен хляб? Откъде? Когато в Израел е забранено по време на Пасха да се яде квасен хляб. И сега, Маре, той е срещу мене, ами тук с безквасен в това, в Конгрешанската църква и аз идвам тук миналия края на месеца и взимам от хляба, обаче като го пипнах, така ми се види като кифла и викам, това не е квас, това е квасен хляб. И когато го държах в ръцете си, ще и да повърна. Нещо се надигна в мене, за да не го пипна. И само казах мисълта си, Господи, не го взимам като Твое тяло, Твоето тяло не е квасно. Взимам го като осветен, благословен хляб. Това, което се надигаше в мене, изчезна. И го вземах като осветен хляб. Но не като тяло Христов. Разберете какво правите, съобразявайте. И сега, ама той е бил велик, пастир, он е бил велик, може да е велик. Словото Божие е велико, той е Бог. И ние не може да го нагласяваме заради доктрините на тая или на оная църква. Не може да го нагласява. Не може да се нагласява. Това е положение. Разбрахте ли ме? Да. Тръгваме си. Има ли още брашки? Като се може за управници, ти спомена тия думи. Подели благословени с... Подели благословени вярващи управници. Така изрече. И когато спомена да се... започна да се моли за вероучение, тия думи ги чух. След благословени вярващи управници. След избирането на вярващи управници ще има и вероучение. И за двама души от Съвършено. Да. И за... Сестра Калинка, като се молеше за изцелението и просто почувства благодарност. Калинка е много по-добре, но тя ме пита дали ще й разрешат да посещава църква, защото те имат ограничения, тия, които са се разболели от калинавирус. От калинавирус, от коронавирус. И моля ви се, молете си за тия брати и сестри в Кюстендил, в Благоевград, в Пещера, в Перущица, в Варна. Има брати и сестри, евангелски християни, които са болни от коронавирус. Господ да не допусне нито един да си замине. Вече и двама си заминаха. Не знаем защо. Господ знае. Нали, всеко преминаване от тази свят става по Негова воля. Когато Той каже, знаете там. Тая нощ ще му изискам душата на Той, който се перче. Добре. Ключовете на смъртта и аз са в ръцете на Господ Исус Христос.
Така, и за Недялко. Недялко, кой? Да, кой от Италия ли беше, да изповядва името ми и кръвта ми, да се бори. Името му и кръвта му, греховете той си ги изповяда. Пред мене плаче по телефона. Още хора има, които са вързани. Много ви моля, имайте предвид, че има страшни поражения. Това гледане на порно по телевизията и по интернет. Хората, които произвеждат това порно, са сатанисти. Не са обикновени развратници. Те са сатанисти. И когато се снимат, те кълнат. И когато вие ги гледате, тия клетви идват върху вас. Тия клетви и плачат по телефона и казват, моли се, не мога да се отърва от тия духове, мъчат ме, от Варна се обаждат до други места, не си играйте с огън. Не си играйте с огън, също и с наркотиците. Няма пробване, има започване, започваш ти край, не мога да се оправиш. Верно, имаме двама души освободени, Илийката, нали отправи. Жив и здрав. Освободи Господ от наркотици. Един от Баптистката църква музикант. Бог го освободи. Обаче колко други се мъчат? Колко други? Казвай, Панчо. Искам да кажа едно свидетелство. Преди години не знам дали при лекаря ходил баща ми или как е станало. Смяташе, че има пердет. И непрекъснато си е мислил, че има перде. Преди известно време отиде, оказа се, че не е имал никакви пердета. Иначе щяха да му правят операции. Искам да се извиня за това, че ви въведах в заблуждение. Страданията са за отстъпниците по-скоро. Не по-скоро, ами за отстъпниците. Така, за Десислав. Той търси работа, доколкото ти спомена. Десислав. Значи виждам една дървена стълба, много висока, подпряна така на стената. Понеджия или нещо подобно? Не знам. Или електротехник или нещо? За Мирослав виждам един свещеник, черно расо, с черна калимявка. Да не е съгрешил против някой свещеник. Да се е присмял, да се е подиграл с някой свещеник, че е православен или католик или нещо, той ще ни чуе сигурно. Възможно е. Дали? Да се отрече, да се изповяда или ако му е приятел, да поиска проща. Веселина, която има заболяване на нервната система, значи виждам един щъркел, който е във водата. Те обикновено щъркелите влизат, за да търсят храна. Този щъркел седеше. Намоли се за две момчета, които са в тежко психическо състояние. И гледат майка си. Да, и виждам Чарли Чаплин. Това виждам. Така за Петърчо и неговата майка. Значи от сърце изповед, молитва и пост по мирния договор. За Йордан същото. Той е с възпаление на крака. Обикновено възпалението става с вяра, разбира се, се изцелява с изповед, молитва и пост. За дрехите виждам един гълъб, който лети с много голяма скорост. Святия Дух действа върху дрехите. Приемете го. Тук Панчо и чака малко. Да. Една жена се беше хванала за главата на времето в работата. Беше началник на някакъв склад. И казва Пенке, какво се държи за главата? Проблеми ли има нещо в семейството ли? Боли ме главата от години наред и нищо не помага. Какви ли билки не пи, какви ли лекарства не пия, нищо не помага. Викам, аз имам един лекар, който може да те изцери. Тя погледна така към мене с надежда и вика, дай ми телефона.
Викам, ще дам телефона, но има условие. Какво условие да повярваш в него? Тя се сети, вярвам. Дай ми една дрешка. Една кърпа. Даде ми една кърпа. Морихме се, занесах и казах. Сега, сложи кърпата на главата и кажи. Господи, благодаря ти, че показваш милост към мене. И легай да спиш. След няколко дни я среща. Какво стана? Не смея да ти кажа. Защо не смееш? И да не го изгубам. Какво си намерил? Ами изпъкат лаганце. Край с болки. Край. Ето, една молитва. Благодаря ти, Господи, че показваш милост към мене. С вяра. Кажи го с вяра. И се не бой. Давай, Панчо. Така, за вероучение. Чувам силен камбанен звън. Камбаните бият в неделя, ние спиме до обед. Трябва да ходим на църква и да се молим там в църквата. Тук за Христо имам нещо, ама грозно съм го написал, ще видя. За техния Христо. Бъдете изобилно благословени, Бог да ви благослови. Има ли друг някой? Някой откровение? Няма. След завършването има предложение да завършваме с Алилуя. Имате ли нещо против? И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ви, с църквата му на това място, с църквата му в България, в цялата ни страна и в целия свят, от сега и до века. Амин. Алилуя! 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 Господи,